Ще започнем да играем Wild Hunt. За тези, които не знаят, в тази игра като цяло ще трябва да трепем животни, така да кажем. Ако искате още такива епизоди, може да ме последвате и да напишете коментар. Нека да се прехвърляме. Окей, Free Hunt. Между другото, играта понякога е много забавна и много лесна, но може да ви вдигне нервите. Окей. Добре. Ау, мечки. Удрей! Така. Сори. Хопа, така се прави. Добре. Yes, бе. Аре, бе, върти камерата. О, искам, бе, така се прави. Не. Зареждай! Изпуснах. Избягах. Лъпа, 360 градуса. Ой. Вземаме ти. Yes, бе, гръмнахме го, бе. О-о. Нещо май. Коза! Бърза! Yes, бе! Айде, мъртва си! Така. Не можах да оцеля. Здравейте, госпожице! Опа. Без да исках стрелна. Така. Иначе ни трябва... Ето тебе точно търсех. Ела ми, вълче. То си пася ще презаредиш пушката, бе. Мистер Лос. Просто чакаме някакъв животни. Здравей. Здравей, козички. Аре, бе, по-бързо призареждай. Що ме стреляш, бе? Аре, бе. Yes, бе. Ох, майко, беше накосан. Добре, анимал валута. Добре. Вау. Вау. Много неща, бе. Level up, нали? Да. Я да отворим. Майко мило. Добре. Добре, така. Имаме. Добре. Супер. Така. Тук имаме ли нещо? Добре.
Добре, приятели, това беше за днеска. Надявам се епизода да ви е харесал. Пак ви подсещам, моля ви се, абонирайте се за моя канал, ако искате още такива забавни видеа, и пишете долу в коментарите. Това беше от мен. Чао и до нови срещи!